Здравеопазването по време на социализма. Това е дълга тема, но ще илюстрирам с две неща. Едното е лична история на моето семейство, а другото – вид от това време. Историята е следната. През 70-те години баба ми се разболява от рак. По това време за всичко се чакаше понякога с години. За автомобил – десетки години. За пералня, за хладилник, за телевизор. Имаше списъци и чакаш за него. По това време дядо ми беше управител на хранителен магазин, т.е. беше в централизираната система на търговията. Баба ми е болна от рак. И професорът иска, за да извърши операцията, подкуп. Телевизор. Този телевизор, освен че е струвал 5 или 6 месечни заплати, е бил голям дефицит. За да се здобие с този телевизор, дядо ми е трябвало да вкара контакти. Те си. По някакъв начин успял да се добере до въпросния телевизор и професора оперирал баба ми и е спасил. Браво на професора. И сега един виц за уменията на лекарите от това време. И на всички останали професии. Като знам какъв съм инженер, ме е страх да отида на доктор. Това е когато някой тръгна да ви продава носталгия по социализма.